днешното видео виждате, че сме в GameVaro. Днес ще ви покажам Limited коли, които вече са off sale. Първата кола е ето тази, която сега виждате. Вижте само колко хубава. Дефти перфектно. Това е BKM L20Z версия. Това беше само валидна за сезонна. Както виждате, колата Max Speed, сега ще видите колко дига. По-скоро не може да видите, затова колата дига, сега ще ви кажа 188 км, да не кажа 189. О, минахме код Демит, сега ще ни спът. Трябва да намалим. Така, втората... Да, добре. Както виждате сега, вече може да видите километража, който ще ми е макса. Сега ще ви покажа, не ми покажа какво мина. Вау, много яко. Както видите, километража макс ми е 188 км, затова се абонирайте за канала. И... да. Това е цялото видео. Долото. Ето хора. Това съм аз. Ако искате да сте приятели с мен, ето. Препишете името ми. Ето да го видите. Само да махна мишката. Ето да видите моето име. И до другото видео. Сега ще ви кажа чао и до другото видео.